Здравейте всички от YouTube, аз съм Върм9.1 и днес ще гледаме реплейове на Counter-Strike Global Offensive. Реших да направя такива малки кратки видеота по една-две минутки максимум, в които ще показвам кратки интересни реплейове. Нали, голяма част от тях ще бъдат лигъвни, но в този случай съм попадал на нещо малко по-сериозно. В момента играем Competitive 5v5 на Dust 2, гледате на забавен каданс в момента, чуете. Не се движим просто ретарно, той е на забавен каданс. Химия тук в тази игра с мене. Може да видите горе никнейма му. Но това няма никакво значение, защото сега ще видите кой прави играта, разбира се. Но това се получи някакво случайно. Не е защото съм добър, поне така си помисля. Кам. Тук наши, разбира се, много добро изпълнение от негова страна. Убивам втори човек от техния отбор. Убивам трети човек. The fuck? Окей, тук убих и четвъртия човек. И сега идва ред. Да им дали ще убия и петия човек. Бум, дами господа, убих абсолютно всички от техния отбор с SG в третия рунда на играта, дори не заложихме бомбата. Ами това е всичко. И ако ви харесват тези реплейове, мога да поствам лигавни, мога да поствам някакви такива като това, деца килове на целия отбор. Еми да, това е и дано да ви харесва. Ще правя, ако ви харесва. Ако не ви харесва, пак ще правя, така че да. И просто са кратки, затова няма нужда да ги хейтвате, че са кратки, в смисъл. Не ги хейтите, че са кратки, мама. Аре, чао.